Добре, надявам се тази поредица да ви хареса. Съжалявам, че не говорих първите 3 минути, но сега ще поговорим. Първо, ако имате идея, ако не намерим въглища, откъде да се намерим осветление, освен от печката. И да, за сега това ще е моята поредица, която ще правя. Майнкрафт. Дано да ви е интересно. Защото май на мен няма да ми е много интересно, но ако имаме лайкове, ще има епизоди и абонаменти. Ще съм ви много радостен, ако има и абонаменти. Затова ще ви обичам много. Добре, най-важното, което трябва да направите първо е да се съберете малко дърво. И забравя да се направим инструменти, ама май нямам дърво. И да, имам малко. Само да ви кажа, нищо не е читвано. Просто един епизод стана дълъг за YouTube и затова ще направя друг епизод. Първо няма да го видите как правя къщичката и другото, но този ще го видите. Пуснал съм чит мода. Ако нещо има, да го използваме. Знам, че няма да е много честно за тази поредица, ама какво да е. И ако може, ако сте добри на Майнкрафта, да ми кажете в кой биом се раждат овцете, защото ми е голям проблем, като не ги намеря. И също, предлагайте някакви работи в коментарите. Пак ще съм много радостен. Аз да не играя на Peaceful. Отврат. И да се бях усетил по-рано пък, че играя на Peaceful. Нали казвам, искам просто коментари. И да ми помагате. Също така ще искаме лайкове, ако се може, и абонаменти. Който харесва Майнкрафт, да посещава моя канал, да се абонира, да прави лайкове. Някакъв път ще са без звук, някой път ще са със звук. Ние винаги в началото ще имам възможност да говоря с вас, но да. И първо, ако някой ме пита дали съм момиче, не съм. Защото в доста ютубъри знам, че бъркат ги за момичета и за момчета. Затова да се знаете, да не ме питате после. Затова готово, казах ви. Ако някой ме пита, няма да говоря повече. Пишете долу в коментарите какво искате да ме питате. Това е. Само моля ви се, не спамете, ти момиче ли си или си момче? Не, аз не съм момиче. Сега тук одеве намерих малко айрон. Да посъберем. После ще събием с крипъри, с какви ли ние други чудеси, като стане вечер. Играем на хард мод. Няма да играя на хардкор, защото знам, че това
умрали на хардкор и поредицата приключва заедно с това. Да ви е ясно, да има малко повече епизоди, да не ви е толкова скучно и да. Абе, къде е толкова? Може после по-нататък в поредицата ни да се включи още един човек. Не знам. Той лично ми казва, че не може, трудно му е да го играе на телефон. И на мен ме е трудно, мъча се заради вас. Трудно му е било да играе на телефона. Затова ми каза, че може и да не се включа. Аз пак ще го питам. И ако се може и той да се включи в тази поредица, не знам. Просто знаете, че просто ще съм ви много благодарен. И да, разбрахте ме. И ето една хубава новина, която току-що намерих. Намерихме кол. Сега ще спра клипа на пауза, докато го обера и пак ще се включа. Добре, пак се върнах и както виждате, вече целият кол съм го обрал и нека да се връщаме. И може да се наложи да се правим на друго място къща, защото имам големия навик да се губя много. И ако нямам факли, с които да си маркирам пътя, ужас. В момента ви казвам, че се изгубих. Ако няма от другия край къщата ни... ето е. Интересно как се губя, защото съм голям изгубач. И аз ще взема да направя една клипка, да се намирам по-леко къщата. И ако ми стигне дърта, ще ви покажа как въобще, като... Ей така, сега няма да падна. Като сте клекнали, не може да паднете от никакво блокче. Това е магията, ако сте се чудили да се знаете. Клякате и падане от блока няма. И това е трика. Чрез който никога няма да падате, ако харесвате да играете на минигеймс в Майнкрафт, Skywars, Egors, такива работи. Няма да падате. Аз се чуя защо не огладнявам. Чекам. Че сега малко се подри. Тук искам да ме това. Това. И тръс тук. Сега. Друго, което не искам да ме питате е как топя работи. Просто всичко дървено. Ето, мече ще се стопи. Ото, ще ме стигне. Така. Един колец. Един меч. Няма се бил повече кола. Той ми е нужен за факула. Така. Отиваме за дървото. И да, мога да правя епизодите само 15 минути, защото не знам как да го направя, за да мога над 15 минути.
за да мога малко повече да ви снимам. И да, аз мисля вече да приключвам с този епизод, защото не искам много да ви отекчавам. Пишете долу в коментарите, че до 4-та минута не съм говорил. Моля ви се. Бай-бай, ще се видим в следващия епизод.